И коста хора, аз съм ComboKiller.bg и днес сме в сервера Divictus Gaming и това е епизод първи, в който ще направя една мега томбоя, ето я и нея. 3 фул сета, смесено от Titan Elite и Legend, 3 фул Bradwick Boss, 3 стака легове, 14 стака Obsidian, 2 стака Spawn Creeper легове. И така голямата награда е като цяло това. 2 боскита с 2 фул брадви и към томболата прибавяме и 400к. И да, хора, се запишете, трябва да напишете запис ник в никът ви в сървъра като коментар. А след това трябва да харесате клипа, да се абонирате за мен и томболата ще тегля на 110 абоната. Мисля, че е добре. И да, IP на сервер ще го има в описанието. Тук ще има и още клипове. И това беше от мен. Чао!